Здравейте! Аз съм Божидар Богданов и днес ще разгледаме, или по-скоро преслушаме и чуем един много интересен продукт. Тук при себе си имам микрофон Аудиотехника AT2020. Един доста обещаващ микрофон. Ще го разгледаме, ще видим какво трябва да имате предвид преди да го закупите и ще бъде много интересно, така че останете с нас. Супер якото този път е, че всъщност, вие ще може да чуете крайният продукт. След малко го свързвам и всичко, което чувате днес, ще бъде през този микрофон. Предлагам да го отворим, да видим какво е в кутията и след това да го свържем. Отваряйки кутията, веднага можем да видим самият микрофон, ето тук. Но преди да извадя него, ще извадя всички останали джунджурийки, да изпразним кутията и да видим самият микрофон в целият му блясък. Ето тук са ни изпратили кейс, който е много готин, кожен и смятам, че изработката е доста добра. Усещам, че вътре има нещо друго, така че след малко ще го отворя. Но преди това всичко друго, което имаме освен микрофона и кейса, са ето тези книжки, които няма сега да се разправяме с тях. Изваждам и самият микрофон и да видим какво има в кейса. В кейсът получаваме ето този адаптор, с който можем да закачим микрофона към всякакви стойки. Махаме найлончето от микрофона и ето така изглежда самият микрофон. Това, което веднага ми прави впечатление, че ето тук ни е написано коя е задната част на микрофона, случайно да не вземем да го объркаме, тъй като микрофонът е кондензаторен, което ни навежда на мисълта, че ще хваща отпред. Добре, за какво можем да използваме такъв микрофон? Можем да го използваме за подкасти, за voice-over, за дублажи, ако снимате YouTube видеа. Също смея да твърдя, че може да го използвате и за аудиозаписи, разбира се, ако можете да пеете или свирите, но ако се занимавате с музика, също ще ви свърши работа. От всичко казано до тук, можем да си извадим извода, че не говорим за бюджетен микрофон, разбира се, не говорим и за най-хай-енд микрофони, говорим за микрофон от среден клас, който обаче наистина може да ни предложи доста. Това, което трябва да имате предвид на първо място относно този микрофон е, че кабелът не идва в комплекта. Вие трябва да закупите кабел отделно. Всеки има различни нужди, така че закупувайки кабела, то вие сами трябва да съобразите всъщност какво е нужно на вас. В случая може да вземете по-къс кабел, по-дълъг кабел, ако сте в студио ще ви трябва по-дълъг, ако ще го свържете просто на бюрото ще ви трябва по-къс, но при всички случаи ще ви трябва канон. Второ, трябва да имате предвид, че не можете да го плъгнете просто ей така в компютъра. Ще ви трябва осилвател или саундкарта с вграден такъв. Ето, аз тук съм си подготвил един примерен, но имайте предвид, че това не е USB микрофон, не може просто да го вкарате в компютъра. Но при всички случаи захранването трябва да бъде Phantom 48 V. Ето сега можете да чуете звука от самият микрофон. Преди малко го свързах. Нямам друга стойка, затова така съм се понавел, за което ви моля да ме извините, но мисля, че звукът наистина е впечатляващ. Отново да кажа, че не можем да свържем просто ей така с USB микрофона към компютъра, но така или иначе, повярвайте ми, по-сериозните потребители предпочитат този тип на свързване. По-рано споменах, че това е кондензаторен микрофон, така че когато говорим на него, не се очаква да хваща от всякъде еднакво, хваща добре основно отпред и сами може да чуете, че когато обърна микрофона, звукът драстично се променя. Ето може да чуете също, че въпреки, че говоря доста изнесено, в момента не ме чувате добре, защото се намирам далеч от микрофона. Така че имайте предвид, че трябва да бъдете близо, за да се чува добре звукът. Важно е да споменем, че частотният диапазон е от 20 Hz до 20 кГц, а чувствителността е от минус 30,7 дБ. Мисля, че качеството е отлично, мисля, че микрофонът е доста сериозен, така че определено го препоръчвам за подкасти, за voice-over и като цяло за по-сериозна продукция. По мое субективно и неангажиращо мнение, това е микрофон за хора, които търсят нещо качествено и искат да имат качествен продукт. Имайте предвид, че има доста по-бюджетни решения, но не забравяйте, че има и микрофони, които струват 3 пъти или дори 4 пъти повече от този. Вие какво мислите? Допада ли ви как звучи? Обмисляли ли сте да си закупите микрофон и за какво точно бихте го използвали? Пишете ни в коментарите. Докато сте там, не забравяйте да ударите един палец нагоре и ако още не сте се абонирали за нашия YouTube канал, направете го и то с камбанката, за да не изпуснете някое следващо интересно ревю. Имайте страхотна седмица и ще се видим съвсем скоро.